гара Трансгаз откри разширението на газопреносната мрежа по трасето на Балкански поток в участъка на българо-турската граница до станция Странджа. Трасето включва газоизмервателна станция Странджа и 11 км новоизграден преносен газопровод. Работата по второто разклонение на Турски поток ще бъде завършена в срок през 2020 година. Това съобщи министърът на външните работи на Русия Сергей Лавров по време на пресконференция с външния министър на България Екатерина Захариева в Москва. Предсрочните парламентарни избори в Северна Македония ще се проведат на 12 април. До тях се стигна след като Европейския съюз не даде дата за началото на преговори за присъединяване на страната. Тези още новини може да четете в сайта на Информо.